Здравейте, уважаеми нумизмати! Вие сте с предаването Нумизматика България. В днешният епизод ще говорим основно за теглото, за грамовете, килограмите, от къде идва тази мерна единица, която е много важна за нас, за да определим монетите, дори да определим в какво качество са. За нас е важно да имаме везна. Хубаво е везната да бъде точна. За това също ще говорим в предаването, как можем да направим нашата везна да измерва абсолютно вярно. Ще говорим и за плътността на металите, която е доста важна и е свързана отново с теглото. За теглото ще говорим в днешният епизод. Надявам се да ви бъде интересно. Поне на мен ми беше. Докато събирах материалите за епизода, научих отново нови неща, които не знаех до този момент. Сега ще ви ги предам на вас. Вие ще прецените дали може да използвате наученото и в вашият опит в нумизматиката в следващите години. Останете с предаването до края, защото ще бъде интересно. Вероятно сте се чудили защо 1 литър вода е равен на 1 килограм. А обяснението всъщност е доста просто. Аз това не го знаех докато започнах да записвам този епизод, но научих нещо много интересно. Всъщност 1 кубичен сантиметър вода е равен на 1 грам. Това е прието на 7 април 1795 година във Франция. Така масата на водата става и мерната единица за маса. Водата в 1 кубичен сантиметър вода е равна на 1 грам. Водата в 1 кубичен дециметър вода, която е 1 литър, тежестът всъщност на тази вода е 1 килограм. Така идва именно тази важна мерна единица, една от най-важните в системата Си или метричната система, която се използва в България и в по-голямата част от света. В системата Си килограмът е записан като основната мярка за маса, така че 1000 грама или килограм стават основната мерна единица. Затова следва тон, а не както при другите се добавя кило, мега и така нататък. Килограмът е основната единица. Ние използваме грам. Грамът е 1/1000 от килограма. След като разбрахме това за водата, може би да кажем и, че във Франция е изработен еталон, който се съхранява за 1 килограм маса. Изработен е от платина, като към него е добавен и иридий. Това е цилиндър, който тежи точно 1000 грама. Оттам нататък всички други лаборатории, които се занимават с измерване на масата, се съобразяват с този 1 килограм, който се съхранява в Франция. Т.е. цилиндър с диаметър 39,17 мм и височина, която е равна на диаметъра му, за да се сведе до минимум околната повърхнина. Добавянето на 10% иридий подобрява изцяло платинения килограм от архива и значително увеличава твърдостта, но запазва и много от качествата на платината. От тук нататък да кажем за следващата мерна единица, която е важна, когато говорим за масата на монетите, а именно тройунцията. Тройунцията е мярка за тегло, която се използва като световен стандарт при благородните метали. Знаете, когато се купува, продава сребро, цената е на тройунция. Една тройунция тежи 31,10 от грама и се използва по целия свят заради своята прецизност, но и заради своето историческо значение. Например, златните монети, които са известни в целия свят, Виенската филхармония, австралийското кенгуру, канадския кленов лис, Британия, се произвеждат точно с тегло от една тройунция. В България
Малко от монетите са с една тройунция. Последната златна монета, златната ябълка, всъщност е с такова тегло. Някои от сребърните монети, като тези от известните български певци серията с Гена Димитрова, Борис Христов, също са с тегло от една тройунция. Важно е да казваме и тройунция, защото унцията пък е различна мярка за тегло, която се използва в ежедневните продукти като храна в Щатите. Това е мярка за тегло, но тя се различава от тройунцията и е с тегло от 28-35, но на нея няма да спираме като обяснение, защото тя няма значение към монетите. За нас е важна тройунцията. Както ви казах, тя тежи 31,10 грама. Интересно е откъде се е взела като мерна единица. То е много назад във времето, преди повече от 1000 години, а именно от Римската империя още започва нейното начало. Но според експертите на Тавекс, името тройунция идва от панаирите в областта Шампан в град Труа, разположен в североизточната Франция. Именно от Труа идва тройунцията. Унцията всъщност се използва още в Римската империя, като едната мярка за тегло са биле слитъци от бронз и се е казвала тежък бронз, Ice Grave, поне аз така го чета на латински, и унция, която унцията е част, всъщност една 12-та част от тежкият бронз. Оттам идва унцията, наистина от назад в историята, затова се запазва и до днешни дни, използва се и в Англия, британската система се използва тройунцията, за да достигне и да остане в днешно време като единица за масата на благородните метали. Толкова и за тройунцията. В следващите секунди пък или минути, не знам, ще ви обясня какво научих, когато се опитах да свиря една моя везна. Занесох я в лаборатория, оттам те ми казаха, те китайските везни не мерят точно. Изненадата беше, когато я пробвахме с всичките видове грамове, които имаха там в лабораторията, и везната беше точна до 100 от грама. Носех и с мен и една друга везна, която закупих наскоро, но се разминаваше с първата, която имах, и реших да проверя коя е точната. Тя наистина не беше точна, имаше някакво разминаване от около 15 стотни, което е много, когато говорим за монети с ниско тегло. Но на капакът на тази везна беше написано как всъщност да я калиброваме. Отиваме там, където има еталони за тегло. В случая поставяме 500 грама на везната, като преди това влизаме в настройките, натискаме Mode копчето, задържаме, поставяме 500 грама, това, което ни изписа везната, че иска 500 грама. След това отново натискаме копчето Mode и на дисплея светна Call. Всъщност везната вече беше калибрирана. Call може би е по-точното. Така извършихме калибровката и тази везна също започна да тегли с точност до 100 от грама. Проверете вашите везни, дали може да ги калибрирате, но за целта вероятно ще трябва да потърсите и някоя лицензирана лаборатория или такива, които имат еталони за тегло, тъй като дори и при тях има някакво разминаване. Така извърших и калибровката на моята везна.
ако вие можете да направите същото и съм бил полезен, ще бъда радостен. В следващите минутки пък ще ви покажа един от триковете, с които може да установиме плътността на метала. Всеки един метал има плътност, а от тази плътност пък ние ще разберем и евентуално какъв е метала или колко са каратите, ако говорим за златна монета или за злато. В края на днешното предаване ще се опитам да ви покажа метод, чрез който да проверим плътността на монетите, когато се чудим и от какъв метал са, колко карата злато е общо взето. Предимно за това се използва този метод, който е така доста интересен. Препоръчвам ви го. Ако имате време, може да пробвате нещо и да видите колко карата злато е. В случая използвам едни дупчени пендари и сребърни и такива, които мисля, че това е сребро с позлатяване. Други са от месинг и сребро, както ви казах, продупчено. Ще използваме и халка, която знаем със сигурност, че е злато. Ще видим и какво, всъщност колко карата е по този метод. Не е лошо да имаме една табличка разграфена, на които да написваме своите показания, които ще бъдат в експеримента. Първо претегнаме монетата, след това ще потопим в съд с вода. В началото ви обясних, че водата всъщност е много важна за теглото, когато измерваме. Тук ще видим и на практика какво показва тя. Когато потопим една монета, сложена на конец, без да опираме дъното или стената на съдът, в който е водата, ето по този начин вързана монетата, тя ще ни покаже всъщност какъв е обемът, който има монетата. Ще видите в този експеримент. Ами да ви покажа всъщност и везната с водата. За този експеримент ще ни трябва везна и съд с вода, както естествено монети, които искаме да проверим. Записваме колко тежи тази монета. Вече съм я вързал с конец, но той всъщност не играе роля в теглото. 6,9 е теглото на монетата. След което поставяме съдът с вода на везната, тарираме, за да не взимаме това тегло под внимание и потапяме монетата, но без всъщност тя да докосва дъното или страните на съда и виждаме 0,57. Записваме тези данни и продължаваме по-нататък. Претегляме и други монети, които ще използваме в този експеримент. 2,31. Записваме данните в таблицата. 2,31. Ще проверим всъщност и ето тази монета от месинг 1,05. Ще проверим и този златен пръстен, който знаем със сигурност, че е златен. 6,65. Да видим сега какво ще ни покаже пръстена.
тарираме. Всъщност това тегло, което ни се показва на везната в момента, е обемът, който има предмета, който потапяме, а именно 0,54. Това са кубични сантиметри. 0,54 да проверим и този месингов пендар. Нула и 13. И последното, което ви обещах да проверим, е един пендар, който изглежда като османска монета. Знаем неговото тегло. Сега ще видим и колко вода всъщност ще измести той. Отново тарираме. Той измести 0,22. Записваме в графа А колко тежи всъщност металът, който сме вкарали във водата, и след това в Б какви са данните от теглянето с вода, или това количество, обемът всъщност, който има даденият метален продукт. Разделяме А на Б и оттам получаваме плътността, която има веществото. И да обясня отново този експеримент, който показах с чашката. Записваме в табличката в една графа А теглото на това, което проверяваме, след което в графа Б теглото, което се е показало след експеримента в вода. Като разбрахте, металът не трябва да допира стената или дъното на чашката или на предмета, в който сте напълнили водата. Така това показва обема, който е изместил всъщност металният предмет. По другата таблица, която сега ще ви покажа за плътността, всеки един метал има различна плътност. Именно с този експеримент може да установим какви са приблизителните плътности на металът, който изпробваме. Ами какво се оказа? 14 карата злато. Това е пръстенът, който проверихме. При първият експеримент всъщност с сребърната монета и при монетата, която е жълта, османска, се доказа еднаква плътност, която е идентична с тази на среброто. Почти сигурно османската монета е сребърна и позлатена. А при месинговият пендар плътността е доста ниска и отговаря всъщност на медта. Повече за този експеримент може да научите вероятно и някъде из интернет да намерите. На мен ми беше лично доста интересно. Проверил съм десетки монети по този начин и може да установите всъщност, ако е злато, колко карат е златото. Ако е ниско като карати, всъщност няма да може да установите. Когато са смеси, също е трудно, но това е един експеримент, който може да ви насочи какво всъщност държите в ръцете си. Надявам се да съм ви бил полезен с този епизод за теглото. Благодаря ви, че бяхте с мен, Георги Стоянов. Всичко хубаво и се радвайте на красивите български монети.